Ajte. Da ste za mene nova godina i čak 100.000 godina. Още не бе. Изгова е това. А може ли? Аз се казах да играем, изял 3 гранати, бе. Да ми аз да играем. Бро. Близък сайт. Какво ми направи с тия направо? Last city. Ще аз. Wait. Изловиш. Ана. Син шлюх. Where are you from? Русский. Oh, nice. Русский? We are like Russia. Oh. Да пошел нахуй. Bulgaria, man. Bulgaria. Where are you from, Bulgaria? Oh. That's the location. All mid. Ана! Тук ги разхвърлях като пилци. Бати излезах като рамбовец, няма това. Аз ви казвам, че сме си за фейс и вие не ми вервате. Ма нещо в фейсите ни върви, но на мен не поне. Той си, брат, да, много ясно. Да. Когато си къп арте, ще те ме като майите, че ползвам знанията и 15.000 години. Не, бате! Наши къде чекна, кретен? Двама на банан. Бомба да се надяваме. Кой не чеква, бате? Мина шорта, бате. Аз не мога да представим да ме хитна. Чек. Watch mid. Да, бе, реш мит, те би си огледал педерас. Има ти калашин. Калаш. Я двамата ги стихме на малко. Аз запали горе, нали? Shift. Да. Фонтан. Не се опраза. А не. Аз ще не реши да не. Обикновено, да. Ято, браво, бе. Да го беше довършил поне. Да. All due to wait, bro. All due to wait. Come on, way back. What? Whatever. What? Аз? Он даде банан, върна се, момче, вместо да чекне кретено. Пис. Вот и дропнем, тепир. Допи За тебе, муруската парчавра, за тебе. Да, бро? Допи еке? Има банан, шорт един. Шорт и монк. Не, бе, брат, пойде, пиквай ми, дава глава! На лонга, момци. Имаше на банана. Кингче. На банана, боже, на булев. Пред тебе. Пред тебе, да. О, ръчна. Ооо, добре. Един е мит. Обед. Ято. Айде, Васе, Васко, бре. Чек, да не му свършат патроните. Един е насека ми да знаеш. Един е насека ми. Ти лут ли си, бе, то качва, момче? Абе, ти лут ли си, бе? Ти лут ли си, бе? Тия колко са на това, бе, момче? Какво
правят там, бе, латите? Защо нашата бомба е на ти спални, те са още на ато, Оставай. Значи го правя. Гледаш ли какво става, че измрехна на ми всичките? Стана уя! Това му дадох минус 50, бре, момче. 50 и той припиква и ми дава глава, бе, брат. И лути си то направи... Не, вратката на живота си е следващото. Добре, аз ще играем в Full Echo, не. Два пъти не мога да оцелим. Браво, браво. Браво, бе. Кажи ти има на мидда, бе. И аз съм мапса. Той оцели ме. Има още. Баси. Two banana. One long. Пипи. Бойлер. One long, two banana. Добре. Той презаради. Добре. Дава нос скоп. Той бега. Това се на. То се самозапали, кретен. No, go plant, bro, go plant. Абе ти лути си, бе. То го направи ми граждан, бе. Bro, go plant, why you... Oh my god. Why you go short, idiot? 11 демидж, момче с глука, бе. Тулъка. Че е то минус? Idiot. Why speaking? Което то? Така. Браво, още. Върна. Айде бе, брат бе! Ай! Кой беше при мене, бе? Нашия пар! Втори път ме превърна то баран. Нема повече от един баран с него, заедно. Банана отзад. Браво. Имаш ли, моля? Няма, това е последния тук на бъто. Дали, бе? Няма. Това да плен. Викам последния тук на бъто, той ти да и плен. Не имаме като цяло, не имаме инфо, не знам ако не си го чул. Дай му ейса, Васе, ако защото той па е една порка. Моля ме фара зайца. Пърна. То дали не се... Това, Васко, как те преба, бе, помни го какъв е мръсник. Уби го. Как да го оставим? Кажи ли? Да бе, види, няма нещо какво направиш, ще те убия. Това ти си пак гинал. Той какво ще кажа там, не знам, той искаше да чекна назад на това затваря. О, мазета. Това смок е закъснял. Няма, не. Не види. Purple? The fuck? Абе, брат, ти лути си, бе, човек! Знаеш как ми пиква това, бе? Като то. Това ще е сдига, бе. Байонет. One CT. Байонет. Вонка е. Шорт е. Бъкач.
Аре, уби го бе, брат. Я Up, пото. up boiler. Amazing, brother. What are you watching? Two side. You Nej. didn't bomb, bro. Don't have bomb. You Yeah. lost the bomb. Me? Your friend, Purple, your boyfriend. Yes, no, yes. You lost your mind, man. Don't talk. Okay, Told you. listen. Маска с тома. Oh, Руска машина, за тебе му педало. си шлюх. А, иди нахуй, педерас. Той го духаш, кретен. А майка ти смърдливец. На шорт ТВП. Добре. Банана един много малко с помпа в клоуса. Може да е вече с калашник. 100%. Чакай ден. Лонг един бе, бате. Моли ни отдаде. Полукомикса за те по ТВП играл. Не, лонг, другия не знам. Ти. Отива. 100%. Браво, вас. Ще ви. Ева. Банана идва. Ми, беше шорт. Аз Шорт беше, да. Да, бана. Там, какво му се вика? Бана. Това се крича Денчус. Той браво. SSG. Браво. Дайте... Drop me, please. Майка му дейва, уни на мида, бе. Това се дай нещо. Пето не му ме закрепи. Това се... Okay, I will steal your gun. Как се бутат. Прекрасно. Как се бутат. Я ви препах, да. Дай ти ма, напа. Нашия, че не бие с дига, бе. Okay, orange die. Не. You're baiting. Не близо. Дай да са някъде. Дай ти. No! Заеби. Me. Look, guys, how you play. You just bait, you don't push. Знаеш така. Що да правим? Swear to God, you're so bad. Много е мене. Видео готово. И той Бате, ти човек седех и го чакам бате 15 минути и тогава тръгва към мене. Ила долу. Добре, Васи. Апса, аз после се поправих. Аз мислих също, че е долу между. Купиха двамата там, не знам. Раж ги. Гледай, всичко тича към тебе, помниш се. Я пато! Абе, я умира бе, баклук. Майка ти дей бе, помни бе. Къде те кила? Той си 10 него, бате. Застанал и клекнал излиза. Кретенчето момче и те уби. Ей бе. Продай го това пиле с арморите и еко пъш. Да, можем да я направим така, да. Определено, да. Ма, те бъто... Чакайте. И отрите тук. Браво вас.
Ато не трябва ни отворено, давайте ато, давайте ато. Един е апса. Шорта. То се само запали. What the fuck? На лонга е ВП, да. Дайте го решна. Окей, два марка! Какво направим, бе? Как ни си паха така на стерео, това не знам. Кой, купувай да кайме. Аре да пъшнем бето тогава. Пъш би. Най-добрият случай са двама, не повече. Двама играт, бе. Всеки път набиват и то банана, да. Да. Браво, бе, Васил. Човек! Абе, нема такъв тайминг, трима са на Б. Нема такъв тайминг. Един умре, да още двама на Б. Ти разбираш ли, бе, човек? Бати тайминга, бе. Ето, Влади бати тайминга. То не му е тайминг. Не виждаш? Да, това вече не му е тайминг, най-вероятно, да. Ще се предаде. Че извади подправката. Да. Нашия ако извади и добре, ама... Нема. Бате, ти лъци. Добре, тази игра нормално ли е в момента, в който си излезна да стреля на Prefire? Аха. Да, Да вижда. През стената. ако си Ванга. Нормално ли е още излизам и вече съм умрял? В този случай е нормално, защото ти не можеш да стреляш, боре, не знаеш къде пикваш, не знаеш нищо. Ако е по-добър от тебе, те бие, нали, смисъл, винаги че излиза пръв, ама... Не бе, ако така... Но ако си играл, като примерно сега ние не сме прота, ама най-горе-долу играли, нали, някакви... Имаме някакви... Миния, някакви. И това трудно става. Един път, два пъти може би, но... Излиза и... Давайте има отвореното. стреля в долу. Браво, бе, Денчо, бе. Ясно. Бомба съм, брат, обаче излезнах добре. А защо само я и Васко пазиме бомба? Моля ли да ми обясни? He's long, Giri. What are you watching? Знам какво пазим, бате, ама... Това се Кримо. Не, той ми излезе на стрелба, брат. Не мога какво направя. Are you shitting? Тоест как да? Няма такъв дет да ни излиза стреляйки. Remember, this is bandit country. Shoot everything that moves. Добре, айде. 2-3 пъти да ти вържа. Така не мой играч. Не е на CS2, бате. Ебе не, той ни излиза на глави вече не знам за кой първи път, бе, брат, тивци. То не излиза на глави. Той се вижда, ще знам. Take it mid. One B. 1 second mid. Ей го е. И той има нещо, и то. 1 second mid. Яш как ми излезе на това, бе. Не, той му дава инфо, той ме гледа. Не, той китайче, той как гледа сега как го убива нещо. Да. 3, 2... What? Сега сигурно изключи. Не бе, не, как пияни ли сте? Shit. Горе, ще ми каза, че играеш да те вземе с нас, бе. О, не. Не.
Боро, влиза и излиза. Аз не искам. Много ме трепнат, аз нищо не мога да направя. Не бе, Борко не че са майтапа на страна, нали? Но Борко не знае играта, не знае нищо, ни фута, ни. Толкова е слаб, че просто трябва да поиграе, нали? Аз не имам против да влезем, просто трябва да го кириме много. They hit him, but not. Хит хим бе, брате. Положението е хит хим бе. Хит хим бе. Хим, брат, не. Аз нали пробвах с тебе, бе. What? Нямам никакъв шанс просто. Е бе, не, аз даже Die in 3 seconds. So do you? с Силвър и вас я убивам, че трима ни остават моите трима и умират. You're trying hard in Аз съм, че matchmaking. умрат, Oh my god. че той че умира. You must be level Който не играе, 3. няма как да се научи. Ема това му викам, нека да играе, да свикне нещо да пробва. Нали, Той като не играе с нас, няма как да се научи. Няма той. Не, бе. Самите играчи, като ме поканите ви. Заради ранга ли, не знам. това са, те са му много силни. Да играе с нас, много са му силни. Аз играм с неговите Силвър и те му чупат главата, пък амо ли нашите играчи. Искам да ти обясня, пречи да дойде, ама. Не, бе, те стрелят. Стрелят всичките на Брат, аз попа. чух той и викам, това нашия ли е банан, техния ли е. Той няма един дето да ни стреля. Тия покути. Денчо е банан. Виж какви. И излиза на прифайр, няма. Аз не съм трупнал, брат, то ми излиза на директен пик. Да, репортвайте ги те, първите трима поне. Мърдат, то особено първия. Яко. Не, той дава инфо, бе, той дава инфо, просто другите не са как е тук. Да, бе, ама той го включи малко и ни запоби. Да, малко включи, прави на пастет. Разказвам 4-5 минути. Да. Видят, че убиеме и вика, я малко мога да ги успокоим. Я малко да се успокоят ти. Да. Да. Карам я Not sure if it- Аз съм да видя някакво чиче да си дръпна тук. Той върта. Аз шифти му смока и той ми излиза на глава, бе, брат. Бе, това е несериозно. Ете то третия. Втория вече. Йо, бат. А пича го хитвам 2 пъти за 40. Не, има какво да направя. Те са ясно. Той ни пита какво да играем, а те лалка кидяй. These fellas are gonna regret waking up this morning. Така. Чувстваш култура? Тежки физици, бате. Да, браво, ево, поне пита, ако не друг. Има навън. Ема, той ме знае, няма какво казва. Не ми да. Към банана ще дойде, Ким. Ще набият бътъл, знае, че сам... Мексико. Или на Андра, другия не знам. Flashbang. Да се хилпнем. Трябва да е близо това банан. Той да върна. Върнава, бомбата е там. Bomb enough. А ще бегат от бомбата. Топати, газ на бомбата.
Това беше на мида. Maybe it's mid. Това беше. There you go, man. Лавичка. Прон. Второ. He's see every. Don't worry, he will. Just like. Report him, man. Who was understanding? He's cheating. Дали съм го купил да комбръса няма? Колко съм му дал? Дал съм от чушки, бе, 28. Да. Парделка. Дай нещо, Васе. Това се... Кой ще ти мама ти мръс? Това се качи се горе. Пиквам. Сега и почва. Айде, Боре. Само да дръпна хака. То ни пука и без теб. Паше. Идат. Знаете ли си ми блока? Минайди. Сити. Three? Банана. И двамата са там. Двама поне. Не, двама са там. Близо са, близо. Мой да върнат. Бейте. Браво. Други трябва да са на Б. О, този е върнал с ABP. Към пътя. Съм го на сърца. Отишъл е към банана. Нема време. Шока. Бете какви нещастници се пътим. Еле, бошки. Давай, той с гръб. Отива Дарк. Да, они, те са толкова тъпи, че сигурно информациите имат много информации и па не може не може да знаят какво правят с тази информация. Да, защото то уби на мида и вика, той е мид, давай бъто. Саме, и оня се насмил. Това бе пето, това нормал 30. Не знам, що да прави. И сеч от тия тато. Значи сме на Б. Да, 100%. Не? Други падна ли вас? Само един ли? Два бека. Последен е. Той един е последен. Abs. Апса. Текен апс. Why is you opening by? Nema го рам. Брате ти колко много копанец си. Има ли излези и гледа в мене, брат? О, Какво знам. му направим, кай? Освен да го убием, да. Топа не е всеки ден видно. Емка Ивче, Емка. Yellow, go player. Айде, Вася. Мога да го китнем. Nice, yellow. Peek, bro, peek! Don't be a Fuck pussy. you, fuck you. Fucking dog. Fuck you, He's 1 HP, you fucking piece of shit. Your mother is managed. Не знам откъде му би. Ай. Брат, аз не знам откъде му би.
Бата е фул. Я дереш отгоре, мам. Господи, Идвам. пати. Throwing Смокни flashbang. ми банана. Смокни ми. Мокни ми. Мокна го. Той набива, нема те чака, нема ти си никой. Топа. Easy. Това търчи сигурно. Не, аз не го чуя тича по тебе, както е толкова бърто. Той е бил на лунга сигурно и те е пуснал, не знам. Няма как да... Чувам нищо, аз много се викам. Да. И не въобще не ги чувам къде пършват и как играят. Ти ще паднем играта. И нашия е маумен, Yellow and Hugh, Gonna wish to have Bastard, never so fallen. страшно. Shut your bitch ass, man. Аз ще го знаме вече. Don't know how to play. I don't know how you have 16 kills. Shut your bitch. Yeah, you're getting... Grenade out. Flashbang. Идват. То го излекова. Запалиха нас. Grenade out. Смокни нещо, смокни. Аз Laying down smoke. Брат, те бати тъпото копеле. Мама ти дева. Той се обръща ми дава единица. Насайде се. Имат. стига. Какво правим това, бе? Като падне и си е дал. Не, банан по-скоро, може. Привет, он... Те не би трябвало да се снимат там. Би трябвало да има никой. Да. Да, бе. Да. Мале, глава съм му дал на тъмко, бе. Я ходите и играйте, аз ще. Бате, къде и да ходиш? Holding here. Оня си знае, да. Сериозно да паднем от тия салати, бе. Айде. Отлично, виж, че то пичага е хак или не ти прави впечатление. Добре, арена на база за ножа. Искаш? Питай го, Пускаме база. питай го. Не да го питам, пускаме база на ножи, пускаме реплея след това. Да видиш кой не хаква. Дай да... Ай, какви сникър. Тех на база. Рампа е. Throwing smoke. Те бата антирус. Лонг за лонг. Пашка лонг. Sorry, bro, идете. Извини. Не. Back up. Бар. Throwing fire. Черч. Throwing fire. Throwing a grenade. Добре, бе! Той набива, бате, знае. Пак стана на грана. Я вземах памет, бе. Лакно за гол. Не, това наистина не беше читав нещо. И трябва да е бате скил на тия пичма, и на картини. Да, че изчакам малко време и че го пуснам да се сваля и че го видиш. То го има, мисля, че вече. Не, Не, толкова бързо не. Малко време си.